5 навика за здравословен режим при децата с малко хумор за разкош. Съвет 1. Балансирано хранене. И не казвам, че броколите трябва да заменят всички вафли от дома, но една ябълка на ден е не само полезна, а и спасява родителите от въпроса какво има за десерт днес. Съвет 2. Достатъчно сън. Децата трябва да спят поне 9 часа. Знаеш ли защо? Защото докато те спят, ти най-накрая можеш да изгледаш сериала си спокойно. Въведи рутина, къпане, приказки и хайде в леглата. Съвет 3. Редовна физическа активност. Енергията при децата е като батерия, която никога не се изтощава, освен ако не ги пуснете да потичат малко навън. Съвет 4. Достатъчно вода. Да, водата е скучна, но пък е супер героят на напитките, затова не я забрави. Съвет 5. Ограничаване на времето пред екрана. Знаеш ли, че един телефон може да издържи 2 часа в шкаф без дете залепено за него? Покажи му алтернативи, рисуване, настолни игри, дори го повикай да ти помага в кухнята. То ще мърмори, обаче ще оцелее. С тези съвети ще имаш здраво, енергично дете и може би малко повече тишина за теб.